Аз съм мистерен ход. И при мен да. Това е... ебан епизод. Не, това не знам кой епизод е. Дрифт. Да, само че аз си търся с какъв герой ще играя. Да, ето, с този ще играем. Ето, ти си полицай, бе. Полицай! Добре, няма значение. За да си спомниш кола, пишеш на кола, начертай името на колата. Примерно е Леджи. И сега се пренасяме в дрифта. Охо. И за да си оправиш, цъкаш 2. Да, знам. Че си намали малко звука, че си чува много силно. Аз не го чувам. Аз съм слушалка са. Чакай ме. Чакай. Бати, тъпака. Какъв нуб съм на дрифт. Оба. Ти си много добър на дрифт. И заблъсна. И аз качи при мене, бе. Що? Така. Бум. Абе, кой садна, бе? Чези, кой садна, бе? Къв си ти, бе? Аз бе, що? Кой си ти? Никой. Казвай, кой си ти, снимаме клип. Питай, Чези, че снимаме клип. Абе, кажи кой си, бе, почиш бате. Аре, кажи кой си ти, бе. Hey yo, first things first, it's time to shake ground in the 8th round. Wax battle and break down for the beat and the rhyme tone. Jump in the cyclone, S-C-O-L-E-S, yes I know. The red beam vaccine, hack red beam, put 'em up. You pluck the bad seed off the wall, spitting the gorilla tag team. What's up now, duck down, stuck, they can't breathe. You know the routine, the team in effect, please don't step. You wanna feed one of my pets.